Дами и господа, този поздрав е направен за Злати, Ана Маниака от Лисец, най-бареския Андоловеч. Вали гърби на Злати, Ана Маниака и пак му върви. Кара си БМВ-то в десятката, най-мощното БМВ в цяла България. Като го видят курвите на него се лепя. Хей, момчета, пазете си приятелките, че Злати БМВ-тиста минава и казва, че ще ги товари нареди. Вали гърби на Злати, Ана Маниака и пак му върви. Всичките момичета за него ви казва, той не е курвър, но ако иска ще стане и ще ви спре банкоматите. Хей, момчета, Злати бързи я пристига. Ако трябва ще ви вземе, жените ще ви скъса. На старта пазете се от БМВ-то. За най-бързото БМВ в десятката и Злати, Ана Маниака казва, пазете си приятелките да не ви заместя. Аз защото съм Злати, Ана Маниака. И когато го видите в БМВ-то в десятката, ще припаднете яша. Хей, момичета, Злати, Ана Маниака пристига. Той е момчето за 100 момчета. Злати, Ана Маниака, той вълк единак. Има най-бързото БМВ, ще ви запали. С него чака ви на старта. Хей, мушки, да го духате. Аз съм Злати, Ана Маниака, най-големия в Ловеч. Ще ви запаля един по един, ако има някой да се покаже. Аз съм Злати, боса каращи брат ми. Злати, якото БМВ в десятката е то, най-мощното в Ловеч. И околието няма такива смели сърца да тръгнат срещу Злати. Ана Маниака, той е човека за 100 човека. Злати, Злати, Злати. Когато тук видят тия момичета, казват си, хей, Злати, Ана Маниака пристига с якото си БМВ. Когато те видят, брат ми, Злати,